Елена сме, на гости на господин Друмев. Какво става? Яло му гущи менде! Ай, гущи мене. Кажи му танцуваме. Ай, ай. Много искам куче, честно, човек. Другата година, като си купа апартамент, взимам си куче и котре. Това ще е първото нещо, което ще купа за апартамент. Като ти знам начин на живота, точно след 2 седмици ще прорежи кучето и котето. Ти представя си го всяка сутрин, трябва да знам къде възхождам. Да, и всяка вечер. Аз това не мога да си го представя. И първите 8 месеца съм чистил война в нашата. Знам, предел, ясно. Добре. Да, ама хубавото е, че аз съм влогър, ще скарам контент за това. Ти верно ли спря да пиеш? Да, не съм пил 17 юли, не. Защото нали у нас имам джин, такива работи, къде не ги пия. Викам да ги взема ли сме сега за Елена? Не, тук е пълно моето шкаф. Вау, вие си имате кръцалка чак! Ай, тя май не работи в момента. Това е много иновативно. Това по принцип е за сериозни алкохолици. Знам, че моето семейство имаше такива и... Всъщност това не са сериозни алкохолици. Това е един нормален ден в България. Двама приятели са разбрали и си взели ноше. Като бях по-малък, баща ми донасеше кашончета с водка. Е, беше Украина някъде ще бъде. Сигурно някъде оттам и беше с хрян или нещо е такова. Той да речем 3 кашончета и той по 1 литър водката там или какво там се води. Помня как слагах на литрите кашончета в коридора и всяка сутрин като се събуждаш и липсват по 2-3 шета, разбираш. И буквално в рамките на няколко седмици няма едно ше. Всеки вечер се идваше една, всеки вечер се пиеше, се до дупка. Е, ние като се събирахме, сега ще видиш, аз ще ти пусна зад кадър да видиш кадрите от палатките. Е, човек, ние бяхме 11 човека, 3 човека от тези 11 не пиехме. Взеха 5 литра водка, 12 шета бира, галона. Един джин, една мента, да мога да правят облаци. Облаци, бири, водки, всичко умесват, пият, нямаше проблем. Ей, затова не употребявам алкохол, защото съм същия, само че после става леке. Мисля колко беше дебел преди. Помня в залата, кога мълчи на задно салото и такъв те гледа как вървиш, нали, с гръб и помня, че задникът ти беше по-широк от раменето. Огромно. То между другото, то гена ми е такъв, пак ми го дам задника. И сега, ама като цял, като съм по-дебел... Не, сега си бая по-добре човек, юки си. Не, бе, погавам за тук. Искаш ли ти направя там за клипа? Беше, показвам ги за... Той път да го бърнеш обаче от табанна. Ще пускам програма за задник. Това е знание, ако показа губане, хъпти. Та, ако искате такова дупе, очаквайте програмата скоро. Най-то се измори да дъвчи камък, али? Най-то! На разходка ще ходим? Ставай! Потасвай. Някой път е така, като се изправи на крака, посай почва. Е така, танцуваме. Е така, като се изправи... И пърди. То го напълва. Без ръмжиш. Айде, на разходка. Ръмжи? Защото не иска го дигам. Не, добре, извинявай. Днеска последно официално се взех вече колата от майстори и всичко. Всяко продай си на брутална загуба. Стеглил съм кредит, който просто съм решил да платя на банката и така. Ай така съм изтеглил и съм решил да го платя. Че трябва да доплатя, защото аз за 10 бона няма как да я продам тази кола. Аз пък и си я харесвам, да я сега си я нагласих. Тук контент около нея. Бих си рекорда на тичане, 10 км. Успях да тичам. Брат, наистина са доста. И само чалгата ме спаси. Ей, това е! Чалга за тренировка, ако искате да прогресирате. Ако искате да седите на едно място, пускайте си там рок, класическа, каквото искате, но с чалгата се прогресира. Коя песен бягаше на едно? Как някоя на всички? Ама най-вече наред. Е, сега има една много яка. Тя има и някаква пирайс от нея. Аз не обичам да тренирам на камелия. Иначе сръбско слушам също. Снежна атака на кондио. Как се справи с TikTok бановете? Снима се с неговите гащи ми банаха TikTok. Ти чел ли си коментарите под TikTok-ците ми, тия първите? Само това, което на историята си качва. Да, ми е интересно как има хора, къде се приготвят с часове и такова за TikTok. Аз качвам от туалета за някакъв клип и бам, 70 хиляди гледания. Аз просто показвам Георги. Къде си ходил ти? Мале! После ще го накарам да влезна. Не, после трябва да си купим още кафяк. А, надолу ли сме? Ти си те трасета, бе, човек, аз им чух, че ни отвлечеш. Аз се будих вчера с кичините, си продам органите, ама е пръстцов дом. Тая врата е крадена, тъгълката е крадена. Това беше вратата, къде бе да излезна от панците на едно видео, нали? А, верно, човек. Мога да ми направи един хаус тур. Това ти дава е бахти вайба на... После, що съм спрял алкохол, защото като дойда тук и изпивам дещо има. Е, гледай, там какво става. Бахти ужаса. Изпити се и се наляти с ракия, изпити се и пак се наляти с ракия. Това тук зимата особено, аз мога си го представя как засядат тук група алкохолици и стои тук 3 дена. Аз съм моите приятели. Вие колко най-дълго сте пили? Ето един път 3 дни не се бях прибирали от тук едно горе къща. Има колиба, ама тя е, да кажем, голяма колкото е тази стаичка. И валя дъжд, порой. Вода няма, само алкохол. Еми, за какво има вода? Прави съм след. Само да взема предишно място в програма. А ти какво куче искаш да си вземеш? Голден ретрив. Честно? Да. Я реземи си, ще ги разкажем да им. Ще идваме за студентски. Надехай се. Не, аз много ги харесвам. Как да научиш
69 команди. Първата година. Знам, че е много тегло. На моменти е така, човек съм чистила лайна и пикня и съм ревала, защото вече е до тук ми лиде наистина. По едно време, обаче после вече. Аз даже съм склонен да наема някой да ми помогне с това. Да, ма после той няма да те слуша. В смисъл трябва ти да си главния, който се занимава с него и обучението. Еми аз ще работя, другия човек ще го гледа и като стане време ще му викне и ще идем заедно. Да, за кучето специално ти трябва да си му... Да, бе, то си е твое. Да, защото за да мога да те следва и ти да си алфата един вид, защото те нали са принцип. Да, бе, наясно съм, ама... Много си не мога цял ден да го дебна... Да не мислиш, че сме го дебнали. То просто усещаш. Да. И знаеш, че е станал гад. Да, или пък чуваш някаква вода, че се излива. Е, това беше негово. Да. Ей, сега, знаеш какво стана? Вкарах другото куче, външното, в нас да спи чакат за мина, да не ми е скучно. И то се въртя, става, събуждаме и по едно време в 4 по една сутринта. Тъкно спи, както трябва да се чу. Как скочих 4 по една толкова бързо като Супермен? Не дей! И вчера прахме кине. Те са големи кучите, по-добре в по-така голяма апартамент. Не, 25 квадрата им стига на големите кучета. По теория. Реално ти го взимаш на 40 дни и то просто свиква с тебе. То не знае какво е по-голямо от килер. Да, виж са, е... целият се обудли. Ти комари се хубави. Похапаха ли те? Не, мен ме разцепих от това. Честно ли? Да. Мен по принцип мене ме цепят, аз нищо се не съм. Това може би, защото ти е много секси бедра. Аз дали днес като сутринта специално се обръснах за тука. Каквото и да значи това. знаеш какво ще направя? Цяло лято не съм го правил. Какво ли не правим за контент? Не! Слизай! Малко е плитичко. Вие не искате ли да дойдете? А честно казвам, преди колко ме идват комарите, наистина съм готов да влезна. Защото направо ме разцепих. Бягай то! Бягай ме! Бягай! Не бе, целя го накалам, бягай! Ти си напълно във пич. Намокаш ли бе? Бъдните боли задници. Ам, боли? Аз съм свикнал. Аз го подозирах, ама. Как е джинсик? Като русалка съм. Малко прекъсвам този супер интересен влог, който Марто си показа задника около 20 на пъти, за да споменем нашите спонсори, които са Proof Nutrition. Това е марка хранителни добавки, предлага пролактин протеин, тук имаме шоколад и бисквитка, като бисквитката има най-хубавия вкус, силно препоръчвам. А също така имат цитрулин, който помага с напълването в залата, напитки без зах, които мога да пиете по всяко време. И в предвид, че свършва лятото, вече няма да получаваме толкова много слънчева светлина, така че силно препоръчвам на всеки да приема витамин D3. Това е витамин, който ние си набавяме от слънцето, а по време на зимния сезон няма много такова. Лятото е на свършване, мисля, че е редно да се върнем в залите, като цяло да вземем нещата малко по-насериозно, за да може другото лято да изглеждаме доста по-добре. И естествено може да използвате код GEORGY10 за 10% отстъпка. И сега обратно към този супер интересен влог, в който Марто ще си покаже задника още 10 на пъти. Та шуката беше под водата и викам на Кристина, що има също, че си показа задника пак. Това трика ли ти е? Да, виж, аз дори много добре се справим и гледам. Колко искам да се забавлява с това. Еми ти верно си като русалка. Аз съм Русалин, снимай сега всичкото, защото ще направя едно цяло комбо. Ей. Не, нали, вчера казах, че не го ревнувам, мисля, че от Марто го ревнувам. Много як задник има, че комплексирах се. И може да седнем тук трима сеси като жури и да викнеш твоите приятели, които нали, имат сходни номера и да ви оценяваме сес. Ще е и накрая да има титла. Мисля, някой да спечели, нали? Никой не може да победи това. Имаш две пъпки на едната буза, между другото. Така ли? Мамо, към отбавяте инжекциите. Вземам... Я кажи някой препарат. Вземам много тестостерон. Друг препарат има ли? Стромба. Много стромба вземам. От нея отлабнах. Много астероиди килограми свалих. Астероиди с мляко ям яко. А пък и газа ми е голям и той излиза навсякъде. Изплува. Да, побира бая химия сигурно, нали? Колко химия, колко години вземам, само две пъпки имам. Ето как Марто е влезнал във форма. Точно се запознахме, от нали той почна да отслабва, което не е случайно, защото аз нали аз много. Ето, оле леко се кърне. Той нищо бая се измоли. Боряна не хареса моята простотия и избяга да не ми се ядосва. Ще е верно, бая се възмущава като правиш. От моята простотия, да. Човек, що ми излиза толкова много пъпки. Да, бърсничко често да така си ти наболи космите, че
Не, защото се бръсна на всеки 3-4 дни. Как намираш време за това? Тегавото са краката и главата. Иначе тук тази част и гърба е сравнително лесно. Аз това се постригвам за 10 на минути. Никъде друга нямам косми за това. Никога не си се бръснал, така ли? Е, само... където трябва. Ама не, по корема и градите не си се бръснал. Никога? Не. Да, бе. И газа си не съм бръснал, защото много хора ми кажа, че се бръсна газа. Аз съм 100% натурален. Ами да си направя реклама и аз своя канал всички хора. Ти аз направиш OnlyFans, не аз. OnlyFans, да. Скоро ще му последвате. Ще ви комар как му захапа между вените точно. Тук що го видях това, това е Кристина като малка. Имам негови снимки като малък, така че нека разтазаваме. Една един шоколад. Ти има на TikTok ня... 500 000 гледа, няма нищо. Не знам да се ми поглеждате TikTok-а скоро, обаче ако ви покажа какъв клип има 100 000 гледания почти. Помисля се да се върши. Ти тази пъпка от комара става по-голяма. Постана, бе, човек! Ти казвам, че съм много сладък. Какво има тука? А, и тъй ми харесваш, как се ориентираш там? То на гощите му дай само месо да иде. Това мрежи брутално, човек. Това бава, бе. Йо, ето вие си не че вижте, какво има, бе. Сладък картоф. Я носи. Как сладък картоф, какво е това? Сладък картоф. Не. Ти не си ли ял сладък? От той мирак се добила, голям. Ти за мирак, за далак, за всичко. Ето това е сода картоф, ако не сте виждали. Ти е еленска рибица. Дай да пробваме картофа. Гуфи, не е така. Вау. Страшно. А не, че картофа е добре. Стана. Къде ми? А, я да видя. Ей, че хубава маса стана там покрай вас. При нас само картофи. Ето го пазя като очите си да не го чупя, мамка му да и там. Ето и нещо. Бъркайте вайта стола, че ще ви я загъна за път. За надолу много направих, майяме. Не, ще изведем тази салата. Браво. Ей, така с хора ми дай, така с гости, ще ми водиш, бе. Ти ми дойде тук и на баба. Куда я гледам? Бабата. Добро утро, зрители на канала Георги Шишков. Как беше? Малко кривичко. Георги ме учи. Супер е. Да, излизането е малко сложно. Мама не ме пита откъде имам синки, вие в коментарите пита откъде имам синки. Не дей да лъжиш, че от скалите, къде че Георгита бие. Ох. Ма вече имам 18 и не мама взема колата, примерно. Е, вие не сте женен, нищо няма заръчка цяло. Е, тя мама съди за насилие. Е, имам идея за снимка, ма ще ви я баннат от Инстаграм. Ами Криси, докато позира, я да си покая газа. Това задник ще хареса повече от моя. Не, друго, ти имаш някакъв фетиш с задници, човек, аз съм убеден. Не, не, нямам. Боряна, в смисъл, прерубай му там историята, къде е влизал и какво е правил. Според мен ще намериш нещо. Това те е по-добре да не знаеш. Аз съм винаги в инкогнито мод и нямам такива. Не съм извратен. Нямам много пари, нали? Само хората с много пари са извратени. Аз съм средно извратен. Средно статистически развъртен як съм. Не знам колко си извратен, обаче всеки път кърлиеш порно и всеки път те фащам, така че... Не, това не го казваш! И така му... Не, че снимаме! Няма да го изрежи, тихо! Аз да разчитам на жената и тя да хамен да ме издъни. Еми, аз не те знам, ти просто не можеш да си криеш, бе, Мише. Само искам да обясниш, че тези неща не съм ги правил скоро. Това беше преди. Да, беше отдавна. Преди бях развратеняк. Не, извратеняк. Чай, че втори път обърквам думата. Вече съм добро момче. Не правя такива неща. И аз какво да правя, съм мъж? Ако ходи да пожени, ще ми се разсърди. Ако гледам порно, не е окей. Е, какво да правя? Но ясно, че ще си сетя какво ти правя. Аз не бях готова. До компютъра има сексия и... Не! Тихо, че снимаме! Тихо! Как така в сексията ли гледам? Викам, Миша, какво това и той? Оле, забравя съм да ги фърля. Оле, почва! Не, лъжа. Ама беше преди. Такива неща не правя. Преди много време, една-две седмици. Не, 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 преди години беше. Може би искал да поникне нещо, да? Следващия път ще отида по жени. Не, да не така. Не, не, да, да, ще отида следващия път по жени. С Гошето отиваме, Криси няма да се сърди. Ей! На толкова проститутки съм ходил, ще заведа на нато. Никога не съм във или пък един
па търся нещо на компа, па гледам тегляния YouTube-рент и я да видя някакво име. Един път реших да изтегля порно, да не влизам в сайт. И тя реши да никога не ми пипа компютъра, никога, разбирате ли? И точно тогава реши да отвори Downloads. Мартине, пропусна! Този път става много добре. Понеже ме прекалено ще бе оператора, ще му отсрами. По-добре е без да го гледаш отзади, за да си умаш и... Това са 10 да метра, а? Марто ще ми кажеш къде трябва да излезе. Добре, дай първо скочи, после ще го мисля. Наляво, Криси, виждате се задника и ще качи в YouTube. Стига да е! А така, качи го за гледане, няма проблеми. Всичко е точно. Давай! Той ще спадне в дюрето. Иво, бомбата ще ти викам вече. Е, сега пък трябва да я направя. Айде, бързо, че няма батерия. Бързо, бързо, бързо. Едно, две, три, ура! Майко му кутна капо. Майко му кутна капо. Това, което изречи, трябва да бъде цялото цензурирано. Това е моето. Не, тя си поръча, ама... Еми няма нищо без захар в менюто. Случва се все по-често между другото. Не знам дали трябва да се притеснявам. Фестивал Райовци сме и си взехме да хапнем. Това всичко излезна точно 100 лева. Без 50 стотинки, 99,50. Това е за мен, за Кристина и за оператора. Едно шишче е 5 лева. Хайде да ги пробваме да видим дали има вкус на шишче от 5 лева. Има ли вкус на 5 лева? Не, какво правиме. Има вкус на 2,75. Аз взех си бира. И аз съм от богатите. Три шишчета. Според тебе едно шишче колко струва? 2 лева не давам. 5 лева. А, 5 лева с ураничката бях намисля да туря саламец и хляб имам. Ще му дам 5 лева. 5 тояги не ще ли по гърба? Не. Аба от тук от там ще взима по някой карточе, апна. Си зави, вай ганю лютите чушки, сайте, чакай, водица и овкус къстотина. Дай важното, че без парички, хлебец. Много трябва и оръжие, бе. Какво оръжие? Нохченци.